Здравейте на всички! Лято е 2026 година. Включвам се от Българското Черноморие да ви го покажа прекрасно, чудесно, чисто и запомнищо се. И тази година избрахме за място за нашата семейна почивка къмпинг Градина или по-точно къмпинг Еко Созопол. Уникално място, уникални гледки, чист плаж, огромна плажна ивица, подходящ за хора с деца. За пореден път Българското Черноморие ни изневери и ние сме много доволни от нашата почивка. Чистотата на плажа, спокойствието, което има на къмпинга, е уникално. Винаги съм казвал, че уж всеки иска свободна зона, но на къмпинг Градина никога не е пълно до краен предел. Има място за 3 пъти по толкова хора. Така че аз съм на мнение, че хората, които предпочитат да ходят в Гърция или по-скоро предпочитаха, повечето ходят в Гърция, защото им дават някакви си безплатни шезлонги. Нашето семейство от хората, където ние безплатни шезлонги не искаме, искаме да си стоим, краката да са ни в пясъка, да си плуваме и да има спокойствие около нас. И затова Българското Черноморие не навсякъде, но на повечето места, където ние посещаваме, има такива места и сме супер доволни. И през тази година вървеше уникален спор в Гърция ли да идем, в България ли да идем, и винаги съм казвал, че изборът е толкова голям, че има място за всеки да иде където си пожелае. Тук влиза и Турция, вече много хора ходят и в Албания. Аз съм си традиционалист, обичам си българското, харесвам на Българското Черноморие, доволен съм от обслужването, от курортите, които посещавам, доволен съм от плажовете ми. Никога децата ми, както казват хората, са нямали стомашно-черевни проблеми. Значи за мен тук е рай. Къмпинг Градина. И през миналата година направих клип, но и тази година ще направя този клип, за да мога да го покажа наистина уникален. Влизаш си 20-30 метра навътре, водата ти е до кръста. Това позволява децата да си играят спокойно, без да се притесняваме, че може да стане рязко дълбоко, което го има по много плажове по света. Другото, което много ми харесва, е свободната зона. Тук платените зони са почти празни винаги. Има си хубави заведения, които са изключително готини, особено вечерно време. Стават страхотни партита, но през деня хората масово са на свободната зона. Плажа е в залив и предразполага много водни спортове. Миналата година се зарибихме с всякакви видове падълборди и други водни съоръжения. И през тази година отново бяхме на море с нашата лодчица, така наречено съпче. Наистина уникално удоволствие, нещо, което е подходящо и за малки и за големи. Самия плаж предразполага хубава разходка с съпа, защото може наляво, надясно да се обикуват поне 3-4-5 км, което си е супер готина тренировка, както за възрастни, така и за деца. Малките деца го ползват за трамплинче да скачат по него, а другите си обикаляме и си правим разходки с него. Така хем сме на плаж, хем се уморяваме, хем се любуваме на гледки и прекарваме много по-интересно времето си на плажа. Не знам какво хората винаги говорят за българските плажове, как и какви били, но аз трудно мога да открия нещо по-добро като гледка от тази вода, която ви показвам в момента. Държа да ви кажа, че кадрите от дрона са заснети не в един ден, а в няколко. Изхабил съм поне 5-6 батерии, за да мога да видя наистина морето в различните дни, и трябва да ви кажа, че от 9 дни морето излезеше по този начин. Уникално, чисто, виждате слънцето как се отразява по водата, просто нещо, което го гледаш и те зарежда. Зареждате за идните дни, зареждате душевно, очите са ти пълни, сърцето също. Къмпинга като къмпинг е много по-различно изживяване от това да идиш на един хотел. Ние сме от семейства, които не отричаме нищо. Били сме и на all inclusive, били сме и на свободна
наета квартира, били сме и в хотели, били сме и в апарт хотели, били сме с басейн, били сме без басейн. Истината е, човек преминава през много етапи на своя живот. Има малки деца, по-големи деца, без деца и търси различни неща. В момента ние сме в етап, в който децата са нищо годи още в по-малката си възраст, искат да ходят още с нас на море, но пък са и не чак толкова малки. Затова тук ни е добре, има много деца на тяхната възраст и самите къмпинзи предразполагат тяхните срещи, тяхните контакти и тяхните нови запознанства. На тях им харесва и затова си мисля, че къмпинг Градина и къмпинг Еко Созопол са изключително подходящи за семейства с деца. Особено на къмпинг Еко Созопол, където ние за втора година отсядаме, бих казал, че условията са страхотни. Миналата година бяхме първите наематели в едно комплектче, така да го кажа, от 5 къщи, казват се къщи сами, уникални, сами по рода си, чисто нови, направени както трябва, с две спалнички, с холче, с веранда, с барбекю, около 60-70 квадрата цялото това нещо, което ви обяснявам, и тази година, още декември месец, побързахме отново да си заплатим. Правя реклама на хората, защото са наистина добри стопани, поддържа се, чисти са и за една година всичко е както все едно, че сега са го пуснали чисто ново. Така че това са хубави неща, които трябва също да се споменават. Та на къмпинга Еко Созопол всяка вечер организираха кино. Направили си хората цяла сцена, в която деца, пък и не само деца, и големи, се събират и гледат детски анимационни филми. Час и половина, глътка въздух за родителите, за да може да се видят хората на спокойствие, да пият по една бира, който иска, пък може да се пусне с децата на киното. Къмпинга след 7-8 часа наистина ври. Има живот, деца с колела, деца с тротинетки, бягат напред-назад и наистина е много по-хубаво и романтично. И на мен ми харесва и най-вероятно и до година пак ще посетя същото място. Просто защото, когато нещо е хубаво, няма смисъл да го сменяш. Отбор, който върви, системата не се сменя. Така, това е за къмпинга, което исках да кажа. Обособен добре, на 2-3 метра, на 2-3 минути от самия плаж, и си мисля, че е супер готино, особено за хора като мен, които надуваме падълборди, и това са неща, които трябва да се принасят, да се събират, иначе всеки ден там си го държа в двора и всичко е спокойно. Истината е, че на този плаж изключително много се карат джетове, моторници, всякакви видове съпове, с платна, безплатна, дори не знам как се казват и половината спортове, които се практикуват вътре, но е много готино отстрани да се наблюдават тези неща, защото е удоволствие да виждаш как човек се движи по водата с някакъв уред. Точно затова и ние се заребихме да караме съп. Къмпинг Градина, който виждате в момента, той е изцяло от каравани. Не е моето, но пък ако на някой не му пречи, че е в каравана, преспокойно може да си дойде тук и, както се казва, ще е и на първа линия. Къмпинг Еко Созопол има и каравани, но повечето от къмпинга е свързано с нови бунгала, които са доста по-добре устроени, отколкото самите каравани. Просто за мен най-големия проблем е къпането и големината на леглото. Предпочитам да се къпа в нормална баня и да имам поне 2 метра легло, за да спа спокойно, защото съня ражда шампиона. На всички хора, които ходят в Гърция, ще пожелая приятно изкарване и дано са доволни от всичко това, което получават там. Искам да им кажа да не се притесняват за нас, хората, които ходим на българското Черноморие. Ние се чувстваме прекрасно и се чудим защо е този хейт срещу нашата родина. Моля ви, хора, престанете да плюете България и българското Черноморие. Не дейте да правите единични случаи, обобщаващи, и да слагате всичко под общ знаменател. Българското Черноморие е голямо, има най-различни курорти, подходящи за всякакви хора. Така че, моля ви, пазете и българското достоинство пред света. В Гърция е хубаво, има страхотни места, но да се говори, че е по-евтино, да се говори, че обслужването е по-качествено,
Не бих казал, даже бих казал, че за нормалния българин там повече от 4-5 дена идва в повече, защото освен свясни калмари и всякакви видове октоподи и морски дарове, другите неща не са чак толкова добре приготвени, както ще ги идете в България. Така че там е супер, в България е супер, всеки може да ходи където си иска, но моля ви, пазете и достоинството на България. Тя е прекрасна и не заслужава това отношение. Благодаря ви за гледането. Поздрави и да наскоро да направя друг морски клип, защото едно море, както знаете, не стига за никъде. Ако ви харесват моите видеа, искате да гледате туристически забележителности от България и чужбина, може да последвате акаунта ми. Там ще намерите много добри предложения за еднодневни, двудневни разходки, които могат да ви дадат добри идеи да посетите вие с вашите семейства. Благодаря ви за гледането още веднъж и до скоро! И защото при теб сърцето ми е, прибирам се в къщи при приятелите. Често гледаме назад, казваме си бил съм млад и не съм разбирал важните неща. Ненаситни сме били и сега изгубени, търсим начин да си върнем младостта. Идвам си още малко и ще бъда с теб още малко и ще бъдем добре, защото при теб сърцето ми е, прибирам се в къщи при приятелите. Още малко и ще бъда до теб, още малко и ще бъдем добре, и защото при теб сърцето ми е, прибирам се в къщи при приятелите. Още само ден, малко и си до мен, само още ден, идвам за да си до мен. Още само ден, малко и си до мен, само още ден, идвам за да си до мен. Още малко и ще бъда при теб. Още малко и ще бъдем добре. Защото